Здравейте хора, днес ще има сутрешна, т.е. не сутрешна, извинете. Здравейте хора, днес ще има следобедна рутина. Сега, първо трябва да се оправят това рошово нещо или кое там, ама по-късно, защото ще покажа рождения ден на баба ми, защото днеска баба има рожден ден, баба, ако гледаш това видео, че след рожден ден. Така, сега, отивам се подмивам и ще правим кашичка, после се оправим това всичкото чу, ще покажа рождения ден, после ще покажа вечер какво правя и заобщо как се лягам, да, как се хигиенирам, да. Чао! Ще има втора част. Това де. Ще има втора част, т.е. на сутрешната... Ще има втора част на вечерната рутина. Сега отивам да се подмивам и да правим качичките. Между другото ще рисувам с новите на фломастера. И с... Да. Така, приятели, подмих се. Сега се обличам и правим картичка. Хора, преобляка се и отивам да закачим котпата. Приятели, сега ще направя просто... Почваме да правим картичка. Само така ще има втора част на вечерна рутина. И ще снимам какво ми купиха. Какви материали за очистене ми купиха от Бургас. Да. Обаче материалите за очистите са втора част. Тоест трета част. Ще... Такова кошно. Ерика, дигай се крака и се опове там на отгана, се види крака. Да се приема. Това студено нещо ще го оставя на крака. Добре. Така малко хладно да ми държи. Така. Така ще го оставя. Държи ли ти хладно? Да, защото не много горещо. Така. Сега каме, после ще дойда да ти превържа крака с мехлемчето. Но сега така ли да седя? Да. Опъвай си другия крак и стой така. Добре. Казах ви, че ще има трета част на... Купиха ми материали за училище. И ще има трета част, което ги показвам. О, шоколадче. Ще едете ли хляб? Аз съм гладна. Така че ще има трета част. Ще покажам там какви материали са ми купили от училище от Джамбо. За училище от Джамбо, от Бургас и на брат ми. И той ще прави влог. Хора, дояждам си шоколада и почваме да правим картичка. Приятели, отивам да обядвам, т.е. да вечерям, не знам как ска, да след обядвам. И после ще ви разкажа цялата история, защо не снимах какво ми купиха от Джамбо. Тъй, че отивам да след обядвам, ще ви покажа и след обяда. И ям, т.е. хапвам и правим картичка. Сега ще ме правят картичка.
Значи, така, като получиш кочката, няма да бараш. Добре. Подсушавам го. Такова. Ето тук има една кожичка. Не барай нищо, няма да бараш. Това ново ли дед го купи? Толкова струва. 4,50. Това изглежда малко по-черно. Защо е такова? Чуте такова. Вай. Май. Да не си объркал да се села нещо друго или това е също? Само че черно. Защото беше кафяво или Това е нещо друго, бе. черно. Това ми го изписат. Това е друго. Аптеката, бе, в аптеката, да. Значи не е йода сет. Аз викам, какво е такова черно? Защото малко прилича на йода сет, обаче е черно и викам, да не се объркава нещо. Достатъчно. Също го върши. Това беше. Два-три дена до понеделник ще мажа с това мазило. А пък от другата седмица с ето това мазило, то е бяло. Казаха. А ти при кой учеди? При Светла, бе, при кой да ида? При аптекарката. Коя е Светла? Значи аз много ги бъркам Светла и Пепа. Тя сложа в шкафа. Пръста ми е готов. Пръстът ти е готов. Нито боли, нито щипи. Да. Така. Сега отивам да след обядвам и после правим картичка. Може би след това ще ви показвам какво ми купиха от Jumbo. След това. И после вечерната рутина. Може би така ще го направя или утре. Значи сега, ако ми остане време, ще снимам какво са ми купили от Бургас. Ако не, утре ще снимам. Ще има да след обядваме. Рибка. Значи след обяда сега ще ви кажа какво само да вземем водата. Значи риба и такива... как им казват? Мамо, как им казват на тези картофи, дето вървят с рибата? Картофи и риба. Варени картофи и риба. Ето ми водата. Не, мамо, знаете какво чакай, мамо. Това беше брат ми. Ако знаете, имам брат. Ето е рибката. Това е рибката. Малко ще дойде картоф. Ладно, ще седиш мирно. Това е моята порция картофи. Рибка. Сега хапвам Баба, искам и ще покажа как благодаря. правя картичката. Приятели, след обядвах и ние след обяд мама и тати ни дават за десерт сладолед, защото взехме една огромна кутия от Бургас. Мисля, че вече. Ей толкова голяма, не знам дали се вижда. Ей толкова голяма. Да. Абе, ей толкова да кажем. И ето толкова широка. Толкова широка, да.
И да ви кажа, кутията изкарваш един месец или няколко седмици и парите са 12 или 9 лева, тъй като с такава голяма кутия, къде ще намериш тя, той в Бургас много ефтино повече от тук. И да вземаш така голяма кутия, изкарваш месец или няколко и даваш 9 или 7 и няколко лева, това се заслужава. Аз съм в шок. С такива големи кутии да дадеш толкова с пари. Представете си колко е ефтино. Сега ще чакам малко да се разтопи, тъй като вие не виждате нищо. Не знам дали виждате изобщо. Ще чакам да се разтопи. Това е моята лимонада от вчера, обаче на мен не ми харесва. Да, няма да я пи. Ето. В момента се криех от батна, обаче той не видя и сега загасва съм много яко. И той ще ли сладолет. Така че, чърс! Само така изядвам си сладолет. Изяждам си сладолет и почвам да правим най-накрая картичка. Чашата и остави телефона! Не знам да не чухте, казах, изяждам сладолет и... Така? Да, не знам дали ме чухте. Аз казах, че изяждам си сладоледа и накрая почваме да правим катичко. Най-накрая. Ние в 7:30 трябва да сме точно. Имаме още един час, мисля, защото в момента е 5 и нещо. Абе, 2 часа и нещо. Ще такова си пристигна на рожден ден. Да. Cheers! Много вкусно. Само така имаше всякакви вкусове, ванилия, дъвка, портокал, всякакви вкусове, обаче тати знае, че обичаме шоколад. И ако вземе нещо друго, каза, че няма да го ядем. Но той ни обеща този път да вземе ванилия, но пак за шоколад. Да не го знам, що. Не го знам. Хлебта отиде. Тъкно за рождение ден, да съм с нея. Е така пречитам малко. Така, значи се наядахте, така ли? Мамо, изсепах си уроката. Нищо, мамо. Само да кажа, това видео ще бъде много дълго. И ако дразня някой с хапването ми, вземете си нещо за хапване и вие да не ми гледате просто така. Довършвам сладоледа, още малко имам. Да, още една топка или... Да, още една топка и половина. И почваме да правим картичка. Тази за сладоледа. Целия. И започваме да правим най-накрая картичка. Само да ви се похваля, вижте ли какъв хляб ми направи. Не знам да се учи. Айде, се... Пишете ми долу в коментарите, ако... което може да се поръчате и сега да видим следващия. Хора, ако чуете какъв е този звук, това са Стан и Стефи видове хора. Ако ги гледате, пишете в коментарите. И да, може да правим картичка.
оставим и тези и започваме да правим картичка. Хора, ще прочита малко книгата. Ще прочита малко книгата и започваме да правим картичка. Вече най-накрая обещам. Та-да! Хора, най-накрая ще рисувам. Така, сега разгледаме теста на две и там ще изнесем нещо. Мамо, къде е на Станислав Молева? Няма да ти го дам. Добре, ще го дам. Отде да знам къде го е Молев. Ками, аз знам ли? Къде е ти някъде си Очевидно знаеш. А? Знаеш. Не. Не знае, кой ти казва знам? Сега почваме да чертаме. Това между другото ми са новите фломастери. Трябва много внимателно, много внимателно да рисувам с тях. Черно имам ли? Да, имам. Не. Така. Пишем. Но първо да нарисуваме. Ками, късно, знаете как се прави? А? Нарисувах едно сърце. Ками, знае ли късно как се прави? Да. Как? Ама да ти кажа. И сърцето е червено. Сърцето е червено, знам, Станислав, аз ще го чертая, аз ще го нарисувам отвътре да е червено. Отвътре? Да. Мамо! Ела да ми покажеш как с такова къста. Къща, бе. Да. Къщичка. Сега. Аз нарисувах едно знам. Тук. Виж от друга... Мама, виж от тази страна са така. Виж. От тази страна са така. Виж.
Дай. Къща се прави така. Виж. Виж от тук надолу. От тук така. От тук надолу. Тук така. От тук така. Тук така. Прозорче. Вратичка. Кружка. Айде. Добре, ама трябва... Дядо Стефан... После накрая ще ви покажа баба Катя получения резултат. Никой няма да е вътре, почва да отсече, да се къпе. Добре. Ще отпечавам... Трябва много да внимавам. Знам какво е. Знамето на България. И Знамето. бяло, зелено и червено. Ама червеното е отгоре. А? Майке да, червеното е отгоре. Е така се прави знаме. Дай да ти покажа. Е така. Така си, виж. Първо знамето. Сега аз ще го направя и ще го отсветиш вътре. Тук ще го осветиш в червено. Разбрали ме? Да, в Тук ще го синьо. отсветиш в синьо и това се остава бяло. Чакай сега да сложим дръжката на знамето. А ти ще ги отцветяваш. Точката на знамето, знам къде е. Чакай сега. Не, дръжката на знамето трябва да е червено. Чести ми съвсем. Се слага оттам Обичате места си живота. така. Живота да обича. Сега отцветяваш това е така в червено, а това червено не пиши. Ето в това от червено го отцвети. И после това в зелено вътре. Добре, по-зелено. Да, аз ще да си къпа. Добре. Аз ти чакам. Докато отидеме при баба Катя. И къде си не става? Абе, синьо, черничко. Всяко това се... не се отбелязва. Имах едни фломастери, които много се отбелязаха и много ме дразниш. А пък те не се отбелязват. Знаеш, брат, те се чувстват много бледо те химикали. Трябва да нарисувам на дядо Стефан проекта. Сейчас проекта, иди бе. Да стара фарбите. Това мисля, че е тъмно синьо или лилаво. На камера изглежда тъмно синьо, но на живо е нещо като лилаво. Добре, както и да е. Рисуваме. Фарбите. Синьото бе. Това е атачи. Той е да газ. О, не, хора, не издържам. После ще ви го покажа. Айде, търпо. Синьото! Те фломастери са велики. Айде. Двойка. И форт. Не мога хора. Това е просто... Кучката трябва да е в синьо. Това е много. Къде? Къде? Синьо. Ще е странно. Това забравих, че това е бледо. Че ще взема в Станислав някой. Стаси? Може ли този цвят
Само този цвят. Взимай го. Който искаш, взимай от моите. Не бе, само той ще взема. Да. О, балони. Балони. Чекането нарисува балони, а добре. Не, това не са балони, това са сърца. Ама ще нарисувам балони. Хубаво, че ме подсети. Благодаря ти. Се нарисувам близалки, шоколади, лайнушки, дядо вика лайнушки, лайна. Също тези фломастери още не работят, пък ми са стари от миналата година. Миналата година да бях чета, тук сега стана. Те са още. И пак ти се ежда. Значи на живо е малко по-тъмно. Виж, тук пише Grandpa на английски баба. Ако знаете английски, пишете в коментарите. Коментарчите. Не, възикам се, хора. Така. Ако знаеш, защо съм толкова, защо съм в Не, коментарите. аз трябва да нарисувам. О, трябва да се нарисувам това. Това сега трябва да се играе да го чета. О, Боже! Защо? Здравей, аз съм Наско Петър и музиката е моят живот. Познато чувство. Така навярно и ти го виж в твоята работа. Все ако не стане, Като професионалист много добре знаеш колко... ако не стане, такъв бой ще де. Аз не нарисувам. Вземи световен музикален лиценз на musicpro.com. Веждите. Аз ще имам Михайлов. Чакаме. Те в момента рисуват 5 лева. От бебкото ми съм. Мама. Благодаря. Ето първата част. Сега ще нарисувам такива конфети и балонита. Ама от другата страна. От тази ще нарисувам само конфети. Ма и пак ще нарисувам балончета, тъй че... Махни сабе, робие. Много разпали. Кането камелия. Ей! Как виж, това съм аз, това си ти, пък това е мама, това е тати. Посетиш днес. Тати, чакай, все едно, че сме в колата. Да пусна Тати кара на седялката. Пък аз съм отзади с мама. Сега ще покажа конфетите. Ето е мама. Отзади.
Знам, много грозно изглежда. Не ме хейтвайте, моля ви. Сега от тази страна имам една идея, която много ще ви хареса. Тоест на мен ще ми хареса. На баба ще й хареса. Не знам вече какво да говоря. Имам 68%. Толкова бързо. Няма да останете с него. Така, трябва да съм много бърза. И като рисувам, аз не се драскам, човек. Аз даже не усещам, че се драскам. Така, бързо. Това е най-хубавата комбинация. Жълто, лилаво и синьо. Това видео 30. Защо било толкова дълго, бе? Страхува, каза. Бабата. Чакай, но също не гледа. Добре. След това знаете ли колко трябва да се играя? Отброите тямката наистина. Не. Наистина зелено. Добре. Обе, въобще няма да се играе, човек. Направо да дам едно нещо и айде. Внимателно, Ками, внимателно го очертай. Аз съм готова с тезирам. Толкова бързо. Да. Много работа ми чака. Списания, рисунки, балони, конфети. Аз моите качки са най-хубави, защото хора много се старая. Моля ви, оценете жеста с един лайк. Да не ми се изхабяват фломастерите. В момента един изхабих май. И това е синьото. Карай нещо. Че сега пак да го повторям, че баба няма да ми хареса рисунката. Много е хубаво. Браво! Време. Как за Бога се прави това нещо? Моля ви да го приключа по-бързо. Искам да го приключа бързо, разбирате ли ме? Затова гледам да е бързо и красиво. Ако не е бързо и красиво, баба... Съжалявам. Sorry, Grandpa. I but to know why. Не знам, що го казах. Не обръщате внимание на нещо. На това те го казах. Извинете ми. Просто не съм много луда. Никой не знае защо. Хората ми гледат като някой, не знам. Как да го кажа? Не го взят по-скорен да ти някой чачка. Бързо, че нямам време. Пътята ми ще ми падне и всичко се провали.
Така. Миналата година доказах, че е възможно. Вече послед Слънчев бряг. Чакай, бе. Телефона е Созопол. Еми, чуми в Созопол. Сега трябва да си хванем метрото към Младост и оттам към тази градска шосе да гледаме на магистралата и да почнем да минем професионални стопаджи. Обаче проблема е, че метрото се плаща и трябва някой да не го плати. Здравейте, госпожо. Отиваме на море. Не ли се говори с нас? И се говори, не съм ли симпатичен. Здравейте, господин. Чакай, стой. Няма ли ще ми продава? Моля да си слушате. Отиваме на море без пари. И ви гледам така, че човек с костюм с възможности, така че може да ни купите две билетчета за метрото. Отказва човек. Намерени други. Не желаете, дори не желаем да ви кажа за какво става въпрос. Може да ни купиш две билетчета за метрото. Ева да ми искаш, глава! Стигнахме на спирка моста, но царя на шосе. Айде! Хора, сега ще покажа снимката. Особено, че каката не мога да рисува туй-онуй. Мога, обаче не се старае много бързо, защото рождения ден е след час. И буквално нямам време. Те, че моля те без хейт. Моля ви. Вие сте добри хора. Айде да се оставим приятелчета. Без хейт. Моля ви. Нищо не съм ви направила. градуса показват термометрите, а така като гледам, никой не иска да прави. Търси на бургаски поедиш. Кога да е демонстрацията? Така, правим конфети, бързо, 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 бързо. Нямам време. Трябва да се старая да са красиви и хубави. Трябва да се оправям, хора, картичка правя. Нямам време. Нямам време дори да снимам. Моля ви. Без хейт. Моля. Please. Please. No hate. Please. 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 Зеленото е топа. Зеленото е мечта. Happy birthday, трябваше да пише, толкова съм смотана, че направо си забравям главата. Happy birthday, трябваше да пише Ками. Оф, Ками, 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 много си смотана. Човек, синьото от всичко ми харесва, от всички фломастери ми харесва. Синьото е топа. Благодаря ти за пожеланието, може би няма да се сбъдне. И да ви се вярва сме в център на Слънчев бряг. Тати в момента май се прибира, не знам. Добре, само желанието ми остава, стискаме палци. Желанието поне да е хубаво. Това е най-важно. Така, с кой трябва да го напиша? Пише Happy Birthday.
О, той не си речи, хора! Ще го напиша с черно. Съжалявам, исках да я шаря, но ама... Телефона си бутнах. Какво да ви кажа? Аз съм глупава. Аре бе, братче, затвори се. Happy birthday. Сега използвам сега нещо за редове. Ай, ще го чертая така. Не искам да се цапам в монастерите. Добре, ето така ще. Казват, че парите купували приятели. Аз в момента отивам на купон с точно 0 лева в джоба, да видим дали ще мога да се намеря някой друг. Редове трябва да черта. И работи трябва да правя. И нищо време не ми оставя. Не ми остава. И вече не знам какво говоря. Хора, моля ви, дайте лайк, за да се оправя. Най-вече фломастерите ми да издържат. Фломастерите съжалявам, че съм ви изхабила. Просто няма време, много съжалявам. След вчерашния поклон часовете ми са толкова, колкото парите ми в джоба. Но продължаваме. Защото казвам, че не кити за пари. Как го реши? На първата минута ни качи. Браво! Вече сме в Бургас. На половината път. Още малко и сме в Созофо. Ако може толкова бързо да ни качат отново. За Созофо ли сте? Айде! Аз 100 000 човека, казвам, че това е жена на Това е само това да правим, да дойде прекарате и цялото е пълно. Аз съм ме водещ са ни насада. Ако реално ме поканите насада да се здраве. Един лев няма да здраве. О, е става! Ако не беше пичи на стъп. Добре, що реши? Вчера вечерта дами и господа, в Созопо сме. Всичко ме слуша. Ама няма да зло човек. Имате още. Не снимай, че съм като освиртял, както не съм имал толкова часове. Пари за четари шезлонги няма, но сянката по дървото е безплатна.
тази цифричка? 2, кажи. 2 Това е плюс плюс 1. 1. Днес момчето, което ми почели преди мен, аз се спомних, че ми купи един чип. Тази, това е 1. Сега напиши 3. Нали? Първо съм с картичката. Това е едната страна. Това е другата. Вижте какви яки работи. Готови сме да прибираме всичко и се оправим за рождения ден. Гребена бил в мама. Приятели, тази картичка ще служи в това, в някакъв плик. Там. Готови сме. Хора, за малко ще взема един плик. И тръгваме да такова към рождения ден. Само чакаме дати. И тръгваме към рождения ден. Ще времето. Знам дали го виждате. Да, вижте какво е. Аз стоям си стара към ръцете. Значи само да кажа. Добре да ви разкажа историята. Значи аз само да кажа, че да ми даха да снявам. Защото тати аз като го знам. Тати аз го познавам. Никакви телефони, там нищо, казваше, списъци месеци, там нямаме много пари, там нищо, и да, нещо подобно. Аз знам, що хълцам, просто не знам. Отвори, не мога изтъркам това нещо. Не мога. Не както и да е. Аз знам защо хълцам. Само да ви кажа, купиха ни нови четки.
вчера. Да. Нищо не се търка. Закачиха в лепа и го разкарат от телефона. Ай, да не го чу. Не знам защо. И така. Сега, приятели, мога да говорим спокойно. Така, така ще но и си какво, няма толкова с пари, за толкова неща. Затова не снимах. Извинете ме. Просто много съжалявам. Много съжалявам. Това е цялата история. Сега не знам дали вижте. Ей тази страница. Ей тази страница. Ей тази страница е на брат ми. Аз ще покажа негови. Също ще направя. Влог ще покажа моята чанта, която е в този ъгъл. Не знам дали се вижда. Този ъгъл. Да, в този ъгъл. В този ъгъл. И ще покажа и неговата раница. Тъй, че да. И така, хора. Скучно. С малко коса включа. Сега да ми вижте колко много красиво. И така. Така брат ми нарисува нещо. Само това. Ето, само това. Само ето това. Нещо не знам какво. И ето този. Че е малко крипи. Че защо? За Бога ще рисуваш едно нещо от двете страни, така ще го фалиш. В смисъл... И да, на телевизор нещо стана. И просто да ти кажа, че това е някаква реклама. Тъй, хора! Ще има втора част на баба рождения ден. И не знам. Само ход. Вижте едно нещо. Хора, обичаме. Благодаря ви, че гледате моите видео да ме подкрепите. Обичаме. Това е за вас. Много си харесвам ъгъл. С малко се видим на баба рождения ден. Приятели, оклонях. Нещо много беше скучно. Само гледам какво казва. Което... Не знам що. Не знам как да я оправя. В смисъл, къде се натисне, няма къде се натисне.
огъня. Познайте какво си взема. От вчера, от Бургас. И много ходцам, обаче не знам дали е добре като ходцам да ям кубети. Много ходцам и при малко това да се взема кубети. Обожавам това вкус. Търсих на най-новите на къшка Вау. Единосърно, обаче те ги нямаше. Да. Хора, защо обаче, след като снимам, се нещо трябва да се проверя, се нещо трябва да се случва с гласа ми, се нещо трябва да... Ето. Се нещо трябва да пада. В смисъл, защо нямам късмет за снимането на видеята. Не знам защо. Това е с вкус на краставица или... да, или на таратор. Дзацики. Клаети се казва. Клаети, не кубети. Не мога да разбера какъв е този вкус. Чай сега ще ви кажа. Купчета с вкус дзацики. Дзацики? Това е дзацики? Ако знаете какво е дзацики, моля пишете в коментарите, аз не знам. Фаре бе, хайде бе. Прайс. Прайс. Сега се пуснем нещо, ще да кубети. Yes. Така. Видове хора на плажа. Ако става нещо с телевизора, ако казва бял, това е защото ние сме най-накрая на блока. Ние живеем най-накрая на блока. Най-накрая ние сме в гората и ние ще оставам непрекъснато с телевизорите. И самия телевизор е развален. Просто влезте в началото от текст. Едва ще знам какво пише. От текст и така. Това видео хора ще бъде много дълго. 58 секунди. Скоро ще стане 1 час. Добре, докато телевизора си такова, аз си отваря спагети. Пак казвам спагети. Тук телевизора се оправя, но той вече се оправя, аз се отворя кубетите. Значи много ги бъркам, казвам спагети. Не знам защо. Така. Видове хора. Часовника ми тик-тик, така. И пак е време за така. Готови по моя вина лесик. Да вдигнем аларма. Новата песен на Дени. 2 септември излиза в 10 часа. О, ето видови хора на спа. Това иска да го пусна, обаче няма да. Хайде. Може и вие да идват да гледате. Гледате ли? Здравейте на всички, аз съм Стан и в днешното видео ще ходим на спа, за да срещнем с видовете хора на спа. Още обаче, преди да стигнем до самото спа, срещаме с първите видове. Добре, сега ти, що реши да минем по най-дългия път? Ти знаеш ли през Белово влиза война? Аз ще през 10 секунди трябва да съм така, да забивам, има тирове, камионетки, не могат да се правят. Да, и затова сега ще минем през цяла България, за да отидем до спа. Какви проблеми? Да отиваш там да си релаксираш, отиваш на спа процедури, на ароматерапия. Да, отивам, искам и по-бързо да отидем да започна там спа процедурите с ароматерапията и най-вече да не те слушам. Искаш да ме наслушаш? Да. Супер, бе.
Пускам се аудиокнига. Ма какво е това? Аудиокнига, какво е? Хари Потър и старата на Хари от Джей Кей Роулинг. Ви да си взема и аз слушалките. Нали да си слушам и аз аудиокнига. Не ли че да мълчиш? A few moments later. Племенника му Хари бе разбудил господин Бърнан Дърсли още през миг. За трети път тази седмица. Какво стана, бе? Много напре. И това е моята книга. Това твоя книга, аз си слушам книга. До дъно Калин ми го е прочел. Искам да слушам. Ма аз си слушам преди Да. тебе. Дуда. Давай, Калине. Анна Берева. Да. Пиеш се. Повече предимно. Ма Калин, моля ти, сайде по-бързо де. По-бързо де. Той ти е виновен, че бързаш. Абе. Да, както казах, първо трябва да стигнеш до самото спа, а ако пътуваш половинката си понякога е истинско изпитание. Слушането на аудиокнига, например, е перфектният начин да си подпишеш някаква история, вместо да броиш заводите и се остава. А приложението на Storytel има супер богат каталог, както от аудиокниги, така и от електронни книги за тези, които не могат да решат дали искат да четат или да слушат книга. А следващия вид хора на спа са тези, които не могат да решат какво искат от масажистката. О, да, точно там бе. Много сте напредната. Напреднат съм бе. Миналата седмица, кога принасяхме торта, побълника как начинайки, че шма в дърби. Да, наистина сте като дърво. Аз повървиха да ми масажират само едната част на дърбата на разчетта. Колко ще ми дадете бе? Госпожо, отпуснете ли да си насладите и им ефект от масажа? Много жал бе. Много натискаш бе. Госпожице, какво става? Добре ли сте? Няма малко бе, че ми преманя как лежа така седнала. Как ще ядете по време на масажа? Въобще как може да ядете в тази поза? Много неудобно бе. Ма да не се задавайте. Кажа да. Кажете да бе. Аз да така как ме заговаряте, те става бе. Каза ми интимните зони бе. Мен принципно ми е супер неудобно. Се банани яде. Разтягате ресатка в погача. И затова един чудесен начин да избегнеш неловкия разговор с масажиста е да спуснеш една аудиокнига или аудиотея, примерно, защото в Storytel има и такива. А сега да видим какво е първото нещо, което прави инфлуенсър, когато отида на спа. Не е масаж. Какво искаш сега? Искам сега една снимка с халата. Ето ни там към планината. Но те всички така се снимат тук, като дойда. Именно де. Те какво сте развикали? Инфлуенсърка не са ли виждали? Даваш малко. Не мен ли само? Закарваш хората. От хора. Както ми каза да снимам. Ама шаклетиш малко отдолу, нали съм ти казала, за да има дължина на кръка. Да стегна още малко, е така за талика. Стегна, ти изглежда джигера. Ами те, не можах ли да намеря по-малък халат? Айди, брой. Да броя. Добре ли съм? Не знам. Но ти що така си кликнал? Все едно гинекологичен преглед ще ми правиш. Ма нали казвам от ниско долу да си дълг краката и... Отдолу, ама не Защото толкова. как ме драгаш. Ма не толкова от ниско, де. Всеки път като има някъде е тази простотия. Сега ще дойдеш ей тук от тази страна и ще ме снимаш ей нататък към планината. Но ти ще я скриеш. Внимавай, дървото е слабо. Изкърца. Вижда ли се планината? Вижда се, че са ти мръсни чорапите. Да, има две плани на снимката. Тази и онази отзад. По-голямата е на фокус. Абе... Искрено се чувствам на половинките на инфлуенсърките. По-добре да отидем към сауната, на където се запътили вчера им. Здравейче. На къде е сауната? Ето там в коридора, тук може да оставите вещите, накитите си. Моече вещи, накичите. Вижте какво, никъде не ще си оставам нещата, защото ако искате да знаете много ценни вещи имам вътре. Ама чакайте, в самата не бива да се влиза с накичи. Seconds later. Ало, вече, как си бе? Момча съм много добре, тук съм в Кочева. Пет звезди, да. Има парни бани, джакузита, сауни. Аз в момента се намирам тук в черваната зона. На сауна съм в Променча.
Финландската. Че нищо няма оставя на телефона, аз на колко пъти съм била. Да, ти иначе, какво правиш днес? Скубиш ли ги? Викам, скубиш ли ги? Кола маска правиш ли? Триъгълници? Янче има ли? Ало? Разбираче, ще го фърля вече този телефон. Всички знаят принципно, че в сауна не се влиза с металките, защото почва да пали. Следват онези, които не обичат камериерката да почиства стаята. Хаускейпинг, госпожо! Поправим стаята! Тук някаква салонка в стаята, гараж и багаж! Не, госпожо, аз съм камериерката! Защо никаква камерата? И що ме ровиш багажа, ма? Нека пица! Става грозно, че да го поставя! Аз не ровя, просто сгъвам дрехите, които сте хвърли на диванчето. Значи се сваля, така ли? Не, просто това ми е работата. Да държавате по хората багажки, да раздавате ценности, къде да работите в този живот. Ще съм толкова изставали! Може да не после пак пари? Да го тук! От 7 дни никой не е влизал в тази стая да я почисти. Нямате ли нужда от туалетна хартия поне? Не се вършим! Ние се знаме! Да не чашавки да сме на. Аз си признавам, че доста често слагам картончето не ни безпокойство на вратата, защото просто ме е срамо покочената, когато съм оставя в стаята, да не гледат камериерките. Обаче има едни други хора, които не познават срама и си мислят, че всички в спа комплекти са техен слугинаж. Извинявайте, мога ли да ви помоля за една чаша шампанско от скъпото? Айди. Никога не падна. Ох, fine living. Извинявам се, може ли да преместите болничната да бият някъде в страни, защото в момента една струя ми бие точно в задника? Може ли просто да се преместите? А можете ли да увеличите малко дебита на водата? Госпожо, колкото е пред вас, може да го регулирате по ваше желание. Хубаво. Може ли да знаете един масаж на родилата така, както са ми лекички и са ми се отпуснали от водата? Съжалявам, но не предлагаме такава услуга, госпожо. Госпожица! Добре, какво предлагате тогава? Мисля, че много добре ще се повлияете от едно лазерно обезкостяване на лицето, защото виждам, че сте много подходяща. Бяла, с черен и дебел косъм. А друг пък наистина съм много срамежлив. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Тук за масажиращата вана. Където прави бълбук, тънгете ваната ни. Тя се намира точно ето тук. Знаете ли тя за какво е? За някакъв конкретен проблем да идвате? Да, за опашката и за кръстата. Значи нашата вана стимулира 7-те чакри в тялото, като най-вече се набляга върху стимулацията на ерогенните зони, защото се смята, че оттам тръгва всичко. Аз по-скоро за кръста и за опашката. Ще може ли да се топна? Да, заповядайте. Ще заповядам. Какво чакате? Защо не влизате? Принципно чакам вие да излезете, защото... Хора, дайте лайк, ако гледате Стани Стела. Доста стеснителна тема, която отново съм гола и не бих се разсъвляла пред всеки срещнат мъж. Да, извинявайте. Заповядайте. Заповядайте, може ли ще извинявате да ги изхвърлите тези косми на тръгване? Ще много ми капи косата. Ще сбърнете ли вратата? Прощавай.
някакви хора, които посетят 2 часа на спад и задължително трябва да посетят фитнеса за едно от най-големите спортистите, които учиш на фитнес. Толкова много държите, хубаво, отидете на пътеката, може примерно, ако е скучно да се пуснете да слушате аудиокнигата на първия Иван Невидим, има я в Storytel, освен това аз се чета. Не се хваля, но гласа ми е така доста отпускащ. В крайна сметка, нали, целта на спато, да се отпуснем, да релаксираме, както следващия ни герой. Госпожа Шона. Добър ден! Заповядайте. Значи заповядаме, нали, казвам да шарам жила да пия чай, но пете го тук, че ми са протокола от него. Предложете ми някаква процедура за цялото отпускане. За успокояване на нервите? Да. Търси се решение за цялото успокояване на нервната система. Може да пробвате нашата парна баня с ароматерапия. Добре, стани сега право от място и ми кажи колко е температурата, която се развива вътре в това помещение в градуси Целзий? Така, в нашата парна баня... Ма моля се ни, идея ми да почи с гумите да ми ги разтяваш. Изпитвам за срочна оценка. Извинявам се. Виждам, че така сте леко напрегната. Да. Не бих случайно да сте учителка. Да, преподавател по математика старши. 5 първият върта, бе. Ужаса. Разбирам те ли, Особено си суд. учиш. Просто... Айде, отпуснете се. Добре, айде, нали? Долу полезно. 12 seconds later. Много е топло, бе, тук един прозорец ми отварят, бе, гет. Ох, не. Броя просто числа. 1, 3, 5, 7, 1, 3, 5, 7. Дели на множители. Не, хикс квадрат, бе, квадрат. Дискриминантка как беше, бе? Тази не мога да мисля, бе. Госпожо, свалете си халата. Няма да сваля долу съм гол, бе. И тази жена. Само ако си беше пуснал една от аудиокнигите за релаксация и медитация в Storytel, би щеше. Сега, ако вие искате да тествате приложението на Storytel, има го за Apple и Android и може да го тествате напълно безплатно за 14 дни. След това регистрацията струва по 12,99, ако я направите през веб страницата им. Ако я направите през Google Play или App Store, струва 14,99 и в момента, в който изтече безплатния ви тестов период, ще бъдете таксувани, така че имайте го предвид, но всичко това може да разгледате в сайта им, ще оставя линкче долу в описанието. Аз се надявам това видео да ви е харесало, ако това е така, знаете, от може да се абонирате, да гледате последните 2 видеа, а тук на столната ми играх и предплавам. Това беше всичко. Хай, чао!
на всички, аз съм Стан и в днешното видео ще ходим на спа, да се срещнем с видовете хора на спа. Още обаче преди да стигнем до самото спа, се срещаме с... Здравейте на всички, аз съм Стан и добре дошли във втората част на видеото Видове хора на хотел. Искахте да има такава втора част, често казвам, ние бяхме заснели повече сцени. Така да не сме се върнали във всичките тези държави да снимаме в десетки, така че но честно казвам, запазих една от любимите сцени за тази част на видеото, така че ще направя първия вид. Виж на хотел, дето майки няма да дойде така да бъдете и праховете на стаите и да си вечно готината, вечно свободната и да си пъдеш гащите на този ден и покъде. Да стане гърнете и да ги покъде. Покъде. Дед ма кара да върва бе, толкова много. Оли някой влез в стата ми, бе! Украдаха ма тази, че нещо ще стане, мамо, вика, че въобще Ще обича да е пръснат. крадат. Бързо. Ало, долу, дето взимат ключовите, как се казва, че вашето ми бе? Да, рецепцията. Тук да ви кажете, може да някой влиза, бе, крадли са, ма някакви крадеци са. Тук... Коя ваша стая? Не знам коя стая, бе, преди да знам къде го пише това. Чакай. Чакам. Не знам, там горе, като той е там. Да. Не познавам каминарка, така да бе. Видела е камилянка. Никой не съм виждал. Къде са ми тези чудесни, къде ми? Тя само е подредила. Кой ми е подредила? Тя и купера така изгранала. Ами изгранала е. Когато средата на пътика може да мине жената. Чакай да, аз имах едни мръсни гащи. Какви мръсни гащи? Къде са се намирали? Тя ми свалила детка, бях казала да трябва това. Тук отдолу. Къде е ходила? Ами, ако е било мръсно дъжо, логично да бъде. Тя ги е... Да, те не би ги изправя. Добре, да може да дам нещо друго да ми опире малко, а? Един съвет. Никога не си оставяйте мръсните гащи по средата на банята, като сте в хотел, защото след това гарантирам, че ще гледате надолу, когато се разминават с камериерката. Не го казвам от опит, не ми се е случило, аз не си хвърлям мръсните гащи. Мамо? На всеки хотел ли има камериерка? Да. Еми на нашия защо нямаше? Как да нямаше? Надъха ни сложиха сапуни, туалетна хартия. Ама и на трета хотела имаше. Ами всеки хотел има чистачка, камериерка, която сменя чашаката, туалетната ми забърсва. И той ние къдехме всичко беше... Да, чисто стаята. Ма ние когато се тръгваме чистят, или когато сме тук и пак чистят. Няма се. Значи те чакат. Седи му в една кубичка регулата. Ползвам ги преди да ги, после ги мушкам в купа. Също мъжи и за чорапче. Сега вижте следващия вид, който е тази жена, която когато отива на почивка или някъде на хотел, тя се изнака буквално, дори да е за една вечер. И съответно мъжът магаре, който трябва да мъскне всичко. Айде, Стаси. Стаси, къде ти? Magic Retouch by L'Oréal Paris. Айде, трудно да ми помогнеш, майките да снимаш. Ето камера, скъп ли? Как се е шляпнала с такива спирна? Виж бе, виж колко хубаво бе. Хубаво, то за 200 лева възглавник, нали?
Да си спа. Това куфър, какво носи? За 24 часа сме тук сами. Само най-важните неща. Козметиките ми. Искам да видя какво носиш. Добре, бе, сега ще се покажа. Гледай, тя помъкна от това. Шампуан и маска за часа. Майко, ти подаш Ако ви се отниква, трябва да ви хидратация. Да, бе. Аз ще кажа, защото искам да си измия косата. Още измиеш. Да. С сапуна тук. Вечерта, нашата фаза на съвършенство. Добре, тя ми съвършенство може да оставиш като приберем. Много добре знаеш, това е много кожа. Това нещо е задължително. За утре сутринта. Как ще вас и да не се. Нали помняш? Първо кожа се задаства по тях така. Това е моето гадже. Това е моето гадже. Нали? Това са продуктите. Другото нещо, което е, това е тук цялата ми вечерна рутина. Имам четка. Ние си за една вечер, ти за рутина за един месец си взела тук. Но може четка за зъби взели. Да, взела си помъкна от всичките. Не знам дали си взела четка, но съм взела неща, ако заболи глава, ако заболи кръв, врач каже, тук не ми е удобно, нещо, нещо трябва да ти дам. Да, има ли смисъл да питам нататък? Взех си две бибички да лови. Много се А после магари да мъкна. Ми ще мъкнеш, бе, пак я работа. И още неща работа, да ти кажа. Сега искам да ви кажа, че това не сме ние си. Те сме не такава кивър да носи много багаж за една вечер. И обикновено, когато отиваме някъде, аз също имам доста багаж, но се радвам, че тя си взе куфър с колеца, защото това да го мъкнеш на рамо. Се чуя след това, защото 3 дни имам през рамка отбелязано тук на рамото, то било от всяка. И моля ви се, кажете ми дали вие си носите възглавници в хотелите или само на мен нещо ми е удобно. Се си носа моята възглавчика, обаче пак той е сложно да се направи, то не е същото. Добре, сега вижте следващия вид, която е силно впечатлената всеки път, като влезе в стаята. Боже, Света, Боже, виж пакет с тебе, майко! Боже! О, не гледай по-стало, майко да чува! Света, видя, що става тук да втъмно спада, бе! Сега го чука този телефон, там няма Wi-Fi! Вярвай, братче, залезът бях на екрана, тук долу се подполица, дели шампай на някакъв той говори за това! Майко, ние сме в Сърбия, всичко ти разбират. Знам ли аз много добре, защото ти искаш живот си говори. Само един приятел тук разбрал, да? Ето да пият кафета, аз много добре знам къде са шатета. Ти пък си аз ти да не знаеш. Значи, не трябва да снимаш който да трябва да умиш да нас ника сон, да се разбират малко. Защото всеки като просто никъде не хоче да се кушен на втора. Аз да ви кажа, че съм от тези, на които гледката имаме важна и тази сцена конкретно беше снимала в един хотел в Белград и сменихме 3 стаи, докато се намеря тая, която ми харесва. Защото искам да ви кажа, че там малко се опитаха да ни метнат. Влизаме първо в едната, е толкова тясна, че аз се обемах цяло, като влезна вътре, след като веднага се навля в туалетната да така. Обаче аз седнах, нали, викам, това не е стата за мен, викам, сменям я, махам я, тя се забърства, ценно не е била в туалетната, отидахме, казахме друга. Но че тук няма проблем, доплатете там 10 евро, платихме, отидахме другата. Обаче няма балкон. А ние 10 дни преди това пак бяхме в този хотел в Белград. Викам, не, искаме тази с балкон. И на третия път вече дойдохме на мястото. Да, аз съм от тези. И определено не съм от следващите. Това се чакате да му подкрепа и не ги излизат да чук в стата и тогава да ти ги излизат. Какво се прави сега, как е да ходим да се нареждаме, да вземем... Какво чекаш? Не били кожичките? Няма. Ама мамо, те ги зареждат няколко пъти, като свършат без. Не, приятно на всички. Не така. Те като зареждат обаче едно парче салам, накрая нали има краища сланина, ще остане най-гадното. Началото най-хубавото. А какви са тия куфари? Това са куфарите, готови сме след това да тръгваме директно. Трансфера към летището от 10 часа. Много, напускаме хотела до 12. Напускай до 12, ако си платила 25 евро късно настаняване. Аз съм платила по-ефтиното. Давай да ходим. Чакай, тук дадаха едно безплатно. Камилерките да го издеш. Шоколад. И аз безплатно я давай. Ама нали отиваме на закуска? Няма, ще го издеш. Да стане заедно и да го фърлим. Къде се е давало? Майка ми, качалница.
Има си хора, които знаят, че като си платили нещо, то е порционно, то е те си го спонсумира продукта. Общо взето това са едни хора, които изповядват максимата, гледам никога да не се мина, па не дай си Боже да взема да настина. А сега вижте двойката, която отива на хотел, с едни очаквания да завършва на вечерта, обаче те вземат, че са провалят. Сега ли бе, моето момиче, ще лягаш ли днеска? Ще лягам. Чакай малко. Аз като съм на хотелче ще имам рутина вечерна. Не мога да не си измия лицето. Да види тази кръста после като бумеранг да се обърта по чаршафите. Руске. Добре, че го намери този серия с витамин С. Да ти възвърне малко блясъка, защото всички от това копиране ти са сухи, моето момиче. Много си готова за целувки. Дълго е гледай как се просто светнах. Моето любимо продукт, че не мога без него. А искаш ли ти кажа? Какво да го интересува от това? Явно ви харесвам какво гледам. Хора. Чисто хубаво. Рождения ден е след час. Как хубаво мирише вашето на тира кожата. Още малко гледаме и ще предотврати повторната поява на несъвършенство, макар че аз съм съвършена и така съм мега красива. Какво? Ей, косата отиде. Аз ще спасят малко. Къде се спиваш? Чакай малко, имам си все пак някакви процедури. Красавица ли ще лягам до тебе или шречка? Три се ходи и се бори с мазната кожа и черните точки. Не е ли една блогърката там, как се казваш? Кажи името, дето това. Маска. Кожата се по-млада. Да, Стефка. Аз трябваше да съм на нейно място, аз трябваше да съм на тези реклами. Обаче те не могат да се позволят красотата, ами някакви посредствени инфлуенсърки се викат. Добре. Почти съм готова, пиленце. Само да се сложа. Ох, любими ми сяда. Усещам как темните петна просто се премахват. Да изравним тема, че трябва да мога да това да. И малко кремче и започвам с процедурата. One eternity later. Не се обака. Готова съм. Толкова за спане. Те може грам се свикнали да търпат за красота. Ако не е станало ясно, това бива колаборация с Гарние, на които благодаря страшно много за доверието. Ако вие се борите с несъвършенство по кожата, силно ви препоръчвам тяхната серия Clear Active Charcoal, която се бори срещу тях, наистина много добре почиства кожата. Аз най-често ползвам това, което е 3 в 1 и с него се измивам лицето, наистина след това е много почистено и много мекичко. И вече повече от година ползвам линията на Zigzag Hair Food. В началото ползвах след това с дината, като душки. След се чуеш, защото толкова бързо извършва шампуана. Накрая разбра, че аз самия с него, ма какво? Сега обаче на мен ми праща, така че не звънни. Важно е да откриете най-усъвършенствената технология с лазерна епилация. Започнете да установите слабите места за подобрение. Не се стремете да останете неудобни. Стремете се да станете още по-добри. Вземете 20 години клинични. В Инстаграм направих едно видео, в което показвам как се правят прически, така че може да го видите и него. А сега нека да видим и следващия вид. Недоверчиви. Го гледах цяло сейф, мисли. Тук ме беше. Да. Милите момчилца, да не ви мисля, нали? То пише дразни. Гане, как се бора? Майко? Знам. Contraception. Как да се обадя на рецепцията? Аз не знам, че съм трайкала, да. Не знам много английски. Се стеснявам от това факт. Толкова ценно ще криеш там. Слушайте очилца. О, мадър, те покуцат пазара за 3 лева, но никой му не трябват. Не така, Гане, аз съм чувала, че канарейките роват и дърпат с лява ръка и десен джоб. Едва ли за тези буклуци? Добре, айде, Гане, да ми помогнеш да дигнем на тази канал, за сигурно само ще ги скрием. Има хора, които постоянно ги гонят параноите, че някой
напишем за нещо от камериетите. Аз не знам. Вие на вас случва ли се някой да открадне нещо, защото в хотел? Не знам, аз винаги имам доверие. Не се случва. И сега обаче вижте вечно недоволни. По-хубаво вкъщи няма, нали? Искам да ви кажа, че тези серии сме ги снимали в няколко държави. Всяка една е снимана в хотел в Белград, в Загреб, в Венеция, в Милано, в София. Тя ще надявам да ви е харесало. Ако това е така, знаете как да се абонирате за канала ми, да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. От тук може да гледате последните 2 видеа, а от тук да си поръчате настолната ми игра Хиперпан. Това беше всичко. Чао! Аз седях тук и гледах. Това вече 1 час, 30 минути и 17 секунди. Смелите хора. Моля ви, дайте лайк. Това видео го правя за вас. С малко 8 часа ще тръгваме. Ще има втора част на баба рождения ден. Чао!